Има ли ги? За баба пита. Кога баба е? Моята майка. Жива е? Жива е. Моите баби и дедо са до него. Знам да е. Прабаба и прадедо. За баба пита. Млечна баница иска. Господи, що благодаря. Кама им за деймите. Десислав. Десислав е му викате. Десис. Десис е му викате, я го деси. Учена са тази велика дете. Денек има велика. Тук е на челцето. А! Очо! Удрял се е в стена. Първи глас е. Беше пети. Първи глас е. За кой ден това че достана? Неделя вечерта на рождения ден. Вторник беше бележно язък. Кой го те фага тази? Ми един Емил се казва, 30 годишен. И как детето кака? Не беше качено колата? Не, не, на улицата. На тротуара. Вие знаете ли децата и сърца пред колата? Нищо не знаем. Така е, брат, че я го я. Ибре! Их това. И когато чудо се наскоро е? Не, преди една година, миналата година. Скоро е? Една година. Не го изгоре. Погребахте го? Да. Да, да, погребахте. Така и трябваше. А Васил кой е? Васил братовчет, мой братовчет. Жив? Жив е, да. Питай за него. Иска баница. На кой да деха дрехите? На никой. Падам за да деха е. С него са повече. Повечето с него. Турите? Да. А за шапка има, нема. Служиха има и шапка. Стюардска шапка. А така, ма до него. До него. До него. До него с козирка и нема. Я до него, а я. До него, да. Пита за Рана, ли е Радка? Ради, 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 брат. Ради, братчета ли? Да. За него пита. Какво правя? Десети клас е, девети. Девети клас е. Що работиш, мържен? В банката, касиер. Ах, пусти, добри, добри гора. На никого лоша не са наприли. На никого не са отходили. Никой не си им десали, нито децата вято лоши. Детето, защото е браза да се кача на тротуара? Не знам. На тротуара ли го това? Под нас е, и не знам, точно под нас на улицата стана, докато отидем вече, го беше вберил. Прочка ли има ръцете, шо държа? Топка. Топка, я ги държа топката. Не, как говориш о детето. Като момичка облучи. Много е. Много е хубаво. Момички, дълчички. И дрешките. И костюмчета. За морето питам. Идите на морето? Не. От как стана така не сме? На морето не си. За морето питам. За татко му пита. За колата питам. Имате ли кола? Имам. Твоя е? Да. Има две колата. Колата ти има дефект? Има, да. Аз не мавай. Колата има. Кой е Саян? Чичо ми. Омрел. Омрел е, я го е на читката и он застана. 20 години как е. Мария го дойде. Вика, и аз съм тук. И детето е при нас. И аз дойде тук. И Илия е при нас. Знам ли кой е Илия? Вилк. Нека Илия. Стар омрел. Комшия. А Райна кое е? Баба ми. Дека е? Там е починала. Яйка! Ах, мори сестра, толкова ясно да се кажува, това толкова да се права, толкова да се не видна, и какво сън ти се съни, и какво чудо те намери, и какво снег те се заснежи, от Бога е Боже, гроба на Филига. Да. Кога? Още миналата година, октомври. Три месеца. И вас за трите ли? Служихме две васи. Ама запечатани? Да. За цементирани? Цементирани. А, така.
не за цементирни. На кой го даде тази чаршав? Те чаршав мръжда детето родете. Чаршав даде ли? Не съм да. Покривка. Не. Ти купеш, ти дадеш една черква. На кой до вас? Ти дадеш от Перник? Перник, да. Черки има, ти купи бела черква, бела покривка. Тя подаря, ще запари ти свещи, детето държе. Нищо не плачеш. Като стане година и половина, искам пара да... На година и половина. Ти имат дете, ти имат... Айде сеца да наплачеш. Ой, Жора, дигни тази четка. Че си имам ли? Ти имаш, ще те дай Господ. Ей, Боже, Боже. Ей, Господи. Леле, Боже, Боже. Леле, Боже, Боже. Къде си? От Пазарчик. Хайде да ще дойде. За мъжи ми за катастрофата да ви дадам. И циген гърди? Да. И ще му на мъжата? Катастрофа направи да видим дали ще има съд. И за ще му пи катастрофа? Кого те па? Двама от тръпа. И как така дома да отепа? Не така, но... И кой живяра? Мъжи ми. Това е кога ги изсъпа? Преди две години. И съд не е затворен още? Не. И как го обжалвате? Нищо, още не се го извикали. Се го извика, че леже, но не е му страшно. Ще леже? Ще леже на малко, нищо няма. Как ще слеже? Как ще слеже? Айде пойде. Мерси. Не на мозък, към викато. Вияно сгини ретия. Еле, нямам душа вече, Господ. Мали какво бълша? Сърън да е, бе. Погли сръв, Боже. Обещах им на майстор, че ще оправят градинката от моята ракия. Ще им гадай, ще има ли? От домашната. Кога бе, утре? Утре, като дойдат на работа. Утре, да. Дай го утре.
на майка. От ангелите. От ангел обещава не съм, трябва да има. И да, грозово ли? Грозово. И отмери, че има едно, две. Добре, благодаря. Хайде ми се. Тя дадам, тя дадам. От няма да дадам. Аз че изшвим да дадам. От една кокошка. Я държам така пръста, да. Ам! Я сол! И кажа, пътела, пътела и посакала. Нека. Мора, слушай, от 41 година, от 6 април гледам до сега. Мъж коровар нигде не биде. А жена сека втора разпива. Благо беше едно гаранче. Пусти малко, пожени. Как не му да го обвинявам, сега бе на 2 години. Сега като срал на вратата и вика, Ванде, тя поудевам отвре, като векат на положена, към запукава ушите. Та там не е връзраста, е там е, ушите. Главата е ушите каза. Ето. Главата е ушите към я пука, тук и тя полудявам. Та Никола Минков, цяло държата Елена. Като уйде ли да питат, кажал ти там докторта. Тай ми беше опет, че в среден били. Що се пожал тази ванят? Кой те отвориш? Нема отвориш. Ден казва, ей, той Никола Минков го прати да чрез 6 месеца. Трябва да дошъл. Питат дошъл. И викам го и прегледа го и вика. И ти пъта е готов. Режам. А първо го така висе. Черен като дърво. И почернел. И рак та рак. А како до края премена и ти беше. И квето. И квето. Това казвам аз случай. Ай квето. Я сикам. От не умреш от ти. Ако умреш, ще умра. Ще не ли българите? Па я сикам, от да умреш. Ако умреш, ще умра. Па ти любих. Ним така, Владо, ним го лъжи, го плаши. Ни го носим да му даш кора, ще му взимиш, ще го има. Нека умре. Ако умреш, ще умра. Уйде си, видели неделю да доктор. Мина за 4 месеца, метам двора, ден ми го добро утро. Кой сте? Той ще им пожела да умрам. Посъсал. Шо бре? Я вика носа ми съсвитало по мене. И той деде коло.
И кода дойде, и кода дойде. Той ще е оператора. Той е... Той го бира Минков. Минков го бира. Ама Минков на време за жена. Викам, дека да е Минков, бе? Няма го, не го, е дел депутат. Е, той бурла. Пълно време я деки да они жена ме и черка ме. Кора ти пулдене, бе? Но защо да пулдене? Де го беше кора ти да се? Депутат, а влиза на 60 години човек, ти си имаш жар от Бога, бе, ти да се взяваш майгините синове, майгините рожби, бе. Що те да си депутат ти, бе? Осе с осе грешко, бе жена, ма. Е, защо па моят мъж да е грозен? Гробни будала е. Диде онда да съм депутат. Ай, пусите пари. Оте па си ти имат по един гъс и по една уста. Оте си ти искат много пари. Зависо, зависо! Види са една хубава къща, като погънди. Като погънди на хубаво цвете, колко е хубаво. Цвета ти санова, ти чувствително. Отложи очи. Къщата, като влезе ден дявол. Кара цвете по цвета. Все е дявол това. Това е всичката зина на човека. Чекар не очи. Може и мне да зърви, не дявол. Редко. Имаше хиржите. Слеса хиржа. Вземи така собората искава така. Чукна да падне. Да? Еле да чукна да падне. Чукна, чукна да падне. А така. Канде им ще имам салда. Зърна. Що жири? Те жири всичко. Ето тук жири ти изхвърлиш ми да. Да, да. Я така и много пръс. И така четвърте, и водичка. Кога дойде царо? 41 година, 24 май. До Караго Сърмжанка. Ние са толкова беди, в една цялата маленка къщичка, дете седем за слюба. А, викам, там ми кажа от Бонка, а той дете цивилен. Викам, ти ще работиш? Вика работа. А, на тепки ти взема царството. Пак те набудат от шлюбка, орехо, защо? Еми така, е модната разцървена на кревата, на детето и на вратата. Защо цървена? Ими цървена. Ама ти кажи от цървена, ама ти кажи за бълшиките. Ама ако бъдат бълшиките, първоки за колят. Нека им за каха. Нека им за колят. Викам цървена. Искара от джем, искара една картичка, вика на тая картичка. Като дори се особи, само да му борит сами аз особи. Само да му борит бил. Само да му борит. Цар борит. И после 41 година, 43-та, на 28-та, умре. Отрапали го, отравили го, отудрили се, умре, умре си. Сега, ако те канам на огоре, аз трябва да канам си на ом, потък да дойде. Лепо. А, не, не. Симеон ще дойде. Да дойде, Боже. Що ще стане? Що срещал? И царо човек като... Айде де! Не така... съм вълците, айде де! И защо да се бъде? Царо човек. Другият човек. Я? Как одиха другите?
Тренче. Ама там. Там. А тук да дойде? Е, майка ми, срам, къде ме не в кания? Дидам или от Рилския манастир или от Дупница? Не Рилския манастир или Дупница? Аз имам къща тук. Така, кой иска да дойде? Аз идам чодам по градовете, като кучка, че ме бъде. Сам ме вика Желя. Дойде човек, най-главно. Викам, каже му, аз си имам къща. Аз със здравата не съм добре. И нодам, когато биде, са не иде при Желя. Ако му, ако му нужда, мен ще дойдем, питам. Ако не, няма нужда от мен, и аз от него. Я читам, аз при Желя съм. Нека си имам голем човек. Ако си, ма царо човек да си направя, никога да му даде една пока на заповеди и на два. На 14-ти осет ще биде на църквата. Не. Нали ще дойде Божа? Ти дойдат ли Ваня? Що ги поканиш? Ага, ще дойде цар. Ти си луда. И утро това бе, че има ладици, че има попове. И че сите че бил са в алтара, че гледат. Ти кажа се, какви пари на тези години имате, какви пари пускайте. Сутинка, 10 сутинки, 5 сутинки. На тия години. Да. И после като кажа владиката, запечатава го вече, айде вонка. Жена вече не напуска. Жена само битка може да подстрижат, като се тъка владиците и да влезе. Да влезе в... Да влезе в битка. Чиста си жена, да, няма си мъж, няма си мистерация. Така измъчена жена може за витка, за други не, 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 не. Млади жени не пускат, не пускат. Ето, Боже, де! Ами, Ванге, ти ни кажуваш, от така се се издигава ветрушката, тата ветрушката е издигала, дектава са биле, жени са субави, цървени коси са мовили. Е, ти са замовили. Ти са нечисти, ти са... Всекъде има. Нема чешепесник. Виж, никой не вижда. Добиците, магарто, кого да ода по пътя? Е, стана се по края. Чуваш добре, оди тук да буташ. По края, по края, магарто, ти мина това месец, ще тръгна пак. Он ги вижда. Магарто? Магарто вижда, воло вижда, кучето вижда, овците виждат. Да. Воло, всичко вижда. Ти ги вижда? Боже, Боже, Боже. Боже, Боже, Боже. Хората са ми като Иване. Напротив. Ай, Боже, Боже. Познава даже... Дека там. Къде беше? Рингопата. Ти знай, бери си, сите кичи. Сега влякте си. Нема да си седна. Нищо от нас, но днес съм като море. Всичко той чувствам. Де се робота? А, повече измъчена? А вие на вас и грижите само домашните грижа, на мене и световните. А. Thank you.
тръса днес го видях Божа кура. Така беше. Да, малко кима. Я съм викам, защо кима бе, я иконата. Ето иконата, изкарам и погледнам. Да. Не, обаво. И той вика. Изправя. Ето защо така го изкривя? Какви бяха майките и баща ти, Лелеванки? Не помня. Аз майка не знам, що е. Защо бе, Лелеванки? Малка съм знал, че рече. Аз не знам майка. Била голяма мъка. Е, мъка, ама не знам. После баба ме взела, татко па ме взела от бабата. После баба ми на 7 години, 8 дал ми е пансиона в Белград. А за пансиона да ни разкажеш малко. И пансионата, учих после да си 5 голяма момиче, пойдех в земър и учих 5 години правило. Не да виждаш зачите с сърцето. Да. Лелеванке, а как стана това с там, дето те отвя вятъра голямия? Идеме, дигнаме нашата, моята братетка Ванад Магарто. И аз мисля, аз изнам и към рай, сега много болял от магари, а по мен към дигна, аз също не знам. То после тета и, стара свещеник, терът му от дел на дел, да съм врели в водата, една овчарче кажа, е, дека и чем вера, там една момичка падна, а мочите и течат кръв и дед. Това е години, това е като ми напомнеш, на ново ми раната ми разработва. Аз искам да кажам всичко, което не ми не боли. Не има иди с това. Деденето е така. Седам на двора, не на двора, едно тренче така, ниска къщичка. И твой ден вика, познаваш ли? Не те познавам. Аз съм си тиян за Турца. Той си тиян. Викам, шо? Потречим война, вика. Кой е жив, кой е мъч? И ти кажам, че гледаш на сеш. На майка ме се съгледа, така. Айде! Имаш една луда сам, да че полдеш. Как така? Ама така ми вика, Брелю. Айде, кажат се. И това са то. Към 4 часа. Ле-ле! Не със собственица. Удара фане. Пукът. Уда сърцата напълни се сека. Той ще дедеше ми кажа, аз съм за този дом, падай да! Там ми кажа. И на една комшика си ги няма мъжа. Сите деде, няко няма. Па тази жена 4 деца. Плача нарша мъртово. Мач се ми дам го нема, четен ден се жвенче и рано, не ли можеш и вода, винки се дадат вечер от 12. Ти не мълеш? Не те лъжа. Кой ти кажа? Замълчах, тази бига. Те знам кой ти кажа, Господ ти кажа. От 10 чека до 12, не мога. 12 и 15 чека на тата. Ото ми любо да влезам, да си да ми даш на такива потури полуселски, за да минат и го вземат това дерванците, пленни. И на тази два дена загина комшията. Плачат, кажала жената. Дейте, манжи, ви кажа, дека. Я е майката и да баба Дона. Кажи, манека, съм дека, обаче, вано. А, дека, съм аз. Кажи, тъй, богатството научи, каже, иди, биди, аз кажах. И това се свърши. Се дойде, вано, питат, къде беше? На джебили. Нас Ванди не кажа. Де знае Ванди? Не знам. И после другия ден си ги на голем човек на едни там матиндици и от тогава до сега те и лядници на главата. Ето това. Моя тога. Аз съм закрил от тавано. Се скрил от тавано цял ден ги седам и гладна и жадна, само да не накара да гледам. Санакото самка да ме вденеш. Та не е лесна, колко съм препитала, колко съм изпитала, колко мъчи. Ако деде мъжа ме, да гледам за брат ме, вика,
викам дека ја мажат идам. А, моја мажа, ја мажат идам. Там има нови жрачи неща. Тие не заговорни, тие там треба романа се напишат. Но ништо, кажете ми сега, мъките ќе имате край. Чипровската група за стари градски песни от сърце поздравяваме Леля Ванга с пожелание за много, много здраве. Да е жива и здрава дълги години и да помага на хората. Все така. Овеки може? За мен е злато и е Бог на земята и на небе. Защо? Защо тя работи с голема сила. Да. Тя знае ли тайната, голямата тайна? Със сигурност. А иначе като човек как е така, като общува? Много добра. И на сети е утрила сълзите от очите. Къде си? Аз съм от Кръщендел. Кой да запишате? Ами, записахме януари месец. Кой? Иван. Кой Иван? Иван на Илиев. Ха-ха! Ха-ха!
тъга откъдех, аз е набрал един конец. Това беше Бъркиджума в Гърция. И аз и Леледана Лангараковица. Леледана с хинами са ластика. Вика, че вземем от жената, ще така е тук, от конците. От Софалката, че връзваме връзаха. Там на дома в църквата не е пуща. Вика, не. Вика ми вътре от душата, не. Ти крадеш. Що съм открадила аз? Ти крадеш, не може. Леледана вика, ай мърчат. Не им пущам, Леледана, не ми иска, крадам. Ай, Боже. Аз че не се замолям на тази църква. Що крадеш ти? И ми сочат с пръста на гад. Конец. И аз си кажа така, от Бързагона прибил пак конец, иде в Бързагона на Сапалката и влизах. Рожен беше. Дойде, вика, дойде и патриарка, сите бяха дици. И дойде до мене целувам ръка, викам, благослови ме. Църквата там и конта вика от монастира до вътре. Он ли те благослови? Ама! Благослови ме! Вика, он ли те благослови? И после сите ме ръкова и кажа много салет. И своя една песна, видя до вечерата. Ягнето, яз и Витка, нарожен, яз и Витка и цена, та цеца седеме. Едно ягне бле, та бле. Деката ягне бле, кроме, и он го слуша, вика на Баиро. Не, бре, човек, тук и добре. Не, нема тука, нема тука. Дойде пред нас. И кръмкото чу. Но потам за ногите легна. Абе, разкъде се на нам, бе. Не е ягна, море, не е ягна, море, не е ягна. Виденето. И той сега дойде и буцаме. Аз сега ни звера малко круши. 10 000 ти купам дома, не ме проши сега. За круши! Крум го сраки и Витка вика, прекраси се на жената. И та се прекраси. И се седе, седе ягнето, и като влееше, влееше, излете от десия манастир. И тогава че се кажа, са нарожен, че заколям караван. Това беше за Париж, събрава ми така грел бе тогава. Много молих, дори и вдих и то държи, какво молих. Вика то да тя мине, вика като от чужда име. И как чужда им тя мине да ми в Париж, като швилионка? Не, искам, на име си искам. И нямам посланен проблем, дед седам на салона. Идва един дух и вига, аз съм майка ти. Аз съм паронка, вига, аз съм майка ти. Аз имам две дещери и двата за любице. Пойде в морето да бица. Тебе те изгубих, сега те найде. И да ми кажа нещо. Що ти кажа, вига? Нямам да кажа. Ако дойде ден, вика,
че им же на здание и за че и горе, вечни времена за те. Църквата. Иде ли? Вечна времена ти говоря, аз съм баронка. И шо баронки бе сиди? Не, не, баронка, кой е държавата? Египет, Египет. Египет? Да, баронка. Е, как видите, българите са дюпти или са жоса? Египтяне. Египтяне. И как там мене, как е вилкова, да я съм природа на той свет сега. Кажи на кой свет, колкова съм природа, жена майка ми, най-първата майка баронка. А после. Най-първата трябва да е баронка. Кой море? Фаронка, дай на мене! Дай на мене! Кой е? И шо? Защо питаш? Шо? Какво? Защото да не знаеш, тази е твоя работа, бе. Абе тази е ваша работа, аз няма да просам от хората, защото да не знаеш. Що? Ими тази е твоя работа. Айде! Боже! Некой е Георгиев, защото да не знаеш, никога да не знаеш. Що знам, аз ще ги днес, че си имаш от сърце, ще даваш. Аз си терам богата, шайка днес. Не е ужал да не си да работя. Така ми да работя дълги и широки. За мен това трябва я да дам на книга да напишат, да прочеташ, да тога и главата да се свърте. Това като умре, мъжа ми, аз съм сама. Отиде го само ков. Молих сестрите да ме вземат да си останам калугерка. Кажаха, ние те обичаме и те искаме, не те искаме за народа. Не ме иска. Уйде го върчеш. Бота в градско. Там има калугерски манастир. Молих ги. Кажаха, трябва да ни дадат пушки и пиштоли, да те макорта те си при нас. Уйде го в... Оф, тъде, къде беше, тук къде на манастир, и там съм молих, и там не ми искат. И накрая ми вика един глас, иди напред на малка кошурка на рубата и си седни там, и там че си спокойно, ама спокойно си. И дойдех, молих войните, напред на стаечка 2 на 2, и седнах, и толкова години, сега съм седнала 20 години. И тогава се че отдели местото. Една църква са Тамина, друга църква са Панталей, друга църква са Погородица, а тук са Петка. А жива са та Петка. Да. Жива е! Къде ти я чувстваш? Кажеш ли ти? Жива е. Да. Са Петка жива. Като дойде, виждава слабичка, тънгичка, вито в черно и босичка. От и боса, защо трябва да срада тия крака на тази земя. Босичка. Виждам го, иде. И кажа, она и затова е та черка. Съдим всякът се освете. Мене ми е срай да нападам в транса утре, ако влезам. Ако падна да почна да говоря, тогава никой не искам да има. Тогава искам никой, но никой не имам доверие аз.
Ако падна на сърчерката от раз, свърши. Вечерна, че има ли четатък вечер? Зависи. Трябва да се уточнят някои работи. Иначе, ако не се уточнят, по каноните не бъде всичко, ние не можем да дойдем. Цивил не може да дойдат, всеки може да дойде, но каноничен нито свещеник, нито владика, нито никой. Дали не ти направите? Те са направени... Трябва вече. Та ни владика да дойде, та ни само масрав и грижи и на толкова хора да каже, сега нема. Айде, де! По петък на 14-ти църквата ке се освете. Ще има кусурчев да правя после. Една е църквата, не може да се дели. И ако се чувства тя член на църквата, каквато си е... Ти за думите, късно е! Два дена има още! Говорим... Понеделник и вторник е! Късно се думите! Ние до тогава говорим... Ама тогава! И сега ни е късно! Ти кога дойде в първ път на мен, ще кажа! Та църква не е добра, така онока! Я само си кажа, как той владик, защо така кажа? Ти трябва да кажа. Има кусурки се прави. Да. От Бога напред, хубаво е местото, света е местото, това место тук, младежи са умрели тук, милионе! И за тази църква си хубаво. Ти ще кажа, нищо, аз съм замълчах. Късно е вече да говори. Не, нещата трябва да се изяснят. Боже, ти си владика. Ти си свършил много нещо. На тебе е Библията и Евангелието в ръцете. Ти че знаеш, че малко ден устана, че седнеме, тя осветиме, тя благословиме и че видим после пазарче туриме, свещеники туриме, женаки туриме, ке се лафаме за себе, ке се звериме как ще среба. А не така. Еванге, прощавай, това трябва предварително. Но за разлика от вас, каноните ги знаеме. След това... Трябва да си от помък помек и от чечер по-благ. Ти си владика. Ти трябва да видиш от помък помек, от мед по-благ и от чечер. И беззаконието, когато се върши, така ли пак? Аз не съм тенашна.
Вие сте владика, бе. Ти си взел. Финото на... Към Бога. Към го от тебе, финото. И аз съм дърза, както казвате, но аз спрямо нея не съм дърза, а спрямо вас, които сте около нея, които и бъркате акъла. Кой ми бърка акъл? Те, които са около тебе, които ти дават разни съвети. Ми ти около тебе има хора, че ти бъркат акъла. Аз гледам каноните. Ими на тебе ти бъркат акъла, бе. Как не бърка? Всичко не си направо. Аз съм дал клетвата пред Бога. Ами си да дам пред Бога клетва. Акъл ми бърка, да? Бре! Кой ми бърка коло? Трябва ли да има? Вижте, на мен не ми е... Ще на уфета да дойдеш да осветиш. Видя, че имам по 300 души на ден. Да. Та на попа, алилуя, алилуя! Айде, а на мен е в мозъко 300 души има на ден. А тази души, че таки от първочерката, хоче да от при мен. А там ти трябва свещеник? Да. Ето, това е. А кой свещеник е? Добре. Кажи кой? Вас към, а към, как иде? Ще се уточним за това не. Айде, ще го купи кола вие. За другото, което е. Не, патриархата ги купи кола. А, майка му, сара. Пак ще ви кажа, че не са толкова просто. Ти да станеш в облак. Не са толкова просто нещата. Защото... Ние сме прости, си да еден до еден, си сме на смокър вчера подарени. Прости, ние сме временни. Не съм временни. Това говори, разбира се. Нищо не от нас, всичко тук ти остане. Идват. И при теб идват. У вас идва, алилуя, на книга пишено. Как е? От 41 година, от 6 април до днеска гледам аз. Не е вчера. 41 година на 6 април. На 24 април, на 24 май дойде цар Борис. От тога гледам толкова години. И дядо Владика, в този храм след от тези пари, измъчени пари от 41 година. Ти са тук. Слепите пари, с парите на... Всичко е тук. Вместо да плачката ви да та църква, сите да мочат да направят ударно парно, да кажа си дина тук застайно, от тая река, от тая речище, от тия течни времена, на тия времена, ти ти ми кажуш, тинтри минтери. А ти да станеш мек, ако сакаш родиката си. Църквата ще работи ден и нощ. Да, те не са градските църкви. Затворя, заключая. От 4 сата отворя. Той ке е отворно цял ден. Да. И ние мислиме, кой да туриме, када туриме, када се нареде, када е, той били... Тук ми кажа, ми то зеде, и ми кажа, не той бе, да. Не убил той позад, ти знаеш. Други туриме, други туриме, други туриме. За честна жена, да турим от църква, да турим Витка. Витка, честна жена. Остиша девица. Левче не открадава. Нищо, може си бибовичка, може не умее всичко, али душата е честна. Я си съм, оно да е и на същите, и на парите, и на гасеното, на всичкото, и да имам дама пазаче. В гръцките манастири, у руските манастири, румънските, насякъде където е по Палестина, има неща, които, където да отидете, са еднакви. На местата поставени. Защо? Защото Исус Христос е същия вчера, днес и вовеки. Ами защо Христос изгъне свещениците от църквата? И кажа, домът на баща ми не е търговски дом. Защо ги изгони? Защото... Не ли са свещеници? Сите ги изгони от черка и вика, той дом на баща ми не е пазар. Да продаваш олови и голубе. Айде вонка. Защо ги изгони? И попови, и владици, и патрици изгони зите. И пасил с една дом на Господ.
Ти кажа, каноните, одете, оди, там ми ти видете, що треба. Искам, искам да легнам, айде вече. Айде, искам да легнам, айде. Де. Та първо Яниче плаче, аз кажах. Идете, каноните, маноните. Да не разбраха, че сега църква не се прави за попове за хора. Това не можаха да го разбират. Това не можаха да го разбират. Ние го разбрахме, те не можаха. Един от еврейските законоучители, когато след възкресението на Исуса Христа подгонили апостолите и в Синедриона ги викали и ги били, той се изправи и им каза: оставете ги тези човеци. Защото ако делото е Божие, каквото и да правите, то ще остане. Ако е човешко, колкото и да се стараят да го запазят, то ще се разруши. И тук за мен като духовник е, нали, тънкият момент и тънката нишка. Ако този храм стане причина да се погуби душата на Леля Ванги, по-добре да го няма. Не бил ниша Светин. Он е нещо, сали? Он е нещо. Де. Айде ти ще одиш ли? Ще тръгвам, да, цивно. Както да се починиш. Айде, починай се тук и спокойно. Ще дойде още до вечера. Айде, до вечера ще дойде. Пусни ми радиото, малко. Радиото, сега ще го пусне. Не, там. А, добре. Там. Погнем така само ногите. А така, там, сега. Съседино, айде сега. Айде сега, довиждане. Айде, приятно почивка и не се тормози. Айде, сега ще затворя всичко. Маскари, не, ми маскарите. Не му остават. Не ми плача сърцето.
Божа Александра, в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Прощава се Рабината Божа Александра, в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Отречи ли си от сатаната? Духни и плюни на тях. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетай ли се с Христа? Съчетай се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него, като цар е Бог. Кръщава се Рабът Божий Димитър, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Кръщава се Рабът Божий Димитър, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Александър! Amen.
Постри за Сарабината Божия, Александра, в името на Отца. Всички сме с теб. Всички. Заедно вярки, да си идам доле, да не заядам. Да не заядам. Да не заядам. Да не заядам. Павел, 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 Павел,